Родопа планина. На път към сърцето на Орфеевата планина. Колкото и да бързах, не устоявах на изкушението да спирам и заснемам хванали погледа и сърцето ми картини от величието на природата. И този кръст, символ на християнската твърд, поставен на величествената скала Соколския камък. Родопа планина. Планината на българщината и на песента. Гласът на една родопчанка лети в далечния космос. А аз бързах. Бързах да пристигна при една друга родопчанка. С изстрадана, но съхранена вяра. Сестра Христина. Няколко пъти идвах до обителта. През това време бях изчел и какво ли не за сестра Христина. И за сребристия и Мерцедес, и за несметнатите и богатства, и за какво ли още не. Минават пишещи братя, нахлузват лицемерната маска на християнската смиреност и търсят сензация. Като не ги намерят, си ги сътворяват сами. Не ги съдя. Времето, то е по-мъдро. Времето, то ще докаже. Последното ми идване се увенча с неуспех. Не получих благословие да снимам. Шансът не беше с мен. Прибрах си камерата, статива, микрофона. Опитах се да разбера защо. И мисля, че разбрах. Обитателите на комплекса Свети великомъченик Пантелеймон, и сестра Христина, и дърворезбаря Антон, и брат Георги, както и миряните, които помагаха с доброволния си труд, те всички се бояха. Да, бояха се. Бояха се от поредната журналистическа некоректност. Защото ако тялото може да забрави болката, то празнотата, оставена от сквърното слово, не се запълва. Разбрах, че още не съм спечелил доверието. Какво да се прави? Трябва да платя чужди грешки. Но не се отказах. И ето, пак пътувам. Този път с надежда да успея. Много искам, дай Боже. Ето го и него. Храмовият комплекс. Защо комплекс ли? Защото освен храма на Свети Пантелеймон, предстоящо е и освещаването на още един храм. Този на Свети Козма и Дамян Безсребреници. Снимам каквото мога отвън. Времето се смрачава и ме притиска. Дано утре имам по-голям успех. На следващия ден най-после получих очакваната благословия и времето се радва с мен. Бързам да покажа повече от това райско кътче. Белотата взема погледа, чистота, изрядност, ред, уют, тишина и много цветя. Личи си намесата на грижовната женска ръка. И тези камъни, подредени като гнезда на пчелна пита, камък по камък, камък по камък, стотици квадратни метри. Огромен железен кръст, подготвен е да бъде поставен ето там, горе, и е дарение от храма. Направен е така, че да се вижда от всички посоки и да напомня за непреходността на християнството. Случайността ме доведе през лятото в храмовия комплекс Свети великомъченик Пантелеймон край Смолян. Хората, с които бях, казаха: ето е, сестра Христина е тук. Погледах се да видя жена в монашески одежди. Не видях. Съзрях само забрадена, седнала на цементовата настилка в работни дрехи жена, с мистрия в ръка да облепя фасадата с каменни плочки. Тогава се досетих, че това
трябва да е сестра Христина. Досетих се също, че аз бях чувал вече за нея. За нея, родопската пророчица. Смутено запристъпих и застанах отзад. Някак си картината не се вързваше с представите ми. Но този момент беше много кратък. Разговорът ни полека-лека тръгна, така, от само себе си, непринудено и гладко. Тази жена имаше качеството да премахва дистанции и бариери. Много въпроси исках да й задам и нетърпеливо започнах, когато тя с тон, коренно различно от досегашния, ми каза: всеки може да приказва, сине, но тук има много работа да се върши. Ей там, онзи камион трябва да се натовари. Послушно се отправих към камиона. Това беше преди месеци. Днес камион за товарене нямаше, но пък сестра Христина с камъка и мистрията отново беше пак тук. Втора покана не чаках. Сестра Христина, много ме впечатли, че вие сама слагате камък. Защо? Единственото щастие, което може да почувствам в моята душа, е всяко камъче, положено от моите грешни ръце. Знам с колко много любов съм го направила за славата Божия. С години се сгради всичко това. Обаче колко години ми трябваха да повярвам истински в Бога. Истински, за да мога да притегля какво значи вяра. А вярата не е радост, не е щастие. Вярата да може да се научиш първо да търпиш. Да бъдеш готова да посрещнеш всеки удар, всяка хула, всяка мъка, оплюване. И да можеш да простиш, да затвориш устата си, да преглътнеш отровата, да не се отчаиш, да не се откажеш, да поплачеш, да се помолиш, да забравиш тази нанесена болка, да се помолиш на Господ и Той да му прости. Проляла ли сте много сълзи от обида? Сълзите, когато се самотя сама. Единствено мога да се разплача пред народа. Когато говоря в името на Бога. Но болката, мъката, да се разплача, да потърся оправдание, никога няма да потърся оправдание. Всичките тези плочки през вашите ръце ли минаха? Лесно е да кажа да. И народ, който идват богомолци, да запали свещички,